Днес качваме на Minecraft P Creative с Пеналдо 7, Роналдо, Тони и Warrior 961. Както знаете, той вече няма да снима. Ще качва във Facebook страницата си. Днес ще правим... ще почнем поредица, нали, на креатив. Ще си правим къщи, ресторанти, влакчета и всеки простоти. Йоп. И нека да започваме. Ако искате 2 на 2 или всеки по-отделно. 2 на 2. Гледай долу. Аре 2 на 2. Какво искаш да ми лапаш ли, бе? Искаш да ми лапаш ли, бе? Наради си на Аз пашка. ще правим една къща, вие с Боби друга. Окей. Къде си вие? Казвай ми постройките. Не знам какво ти искаш. Аре отивай бе, Боби, и ти си с Тони. Чакай. Тони, къде си ма? Айде геши. Айде. Окей. Го правим, бе. Кварц. Къде беше кварца? Блок в кварц. От какво ще го правим? Не знам какво ти решиш. Е такова. Кой кварц? Третия ли? Първия. Е такова. Чакай малко. Айде. Знаете, че клипа ще бъде към 5 минути, защото няма много памет. Не е такова. Ами ако искаш... Окей. Едно бяло. И хора ще спрем на пауза и Да. като станат готови къщите, ще пуснем клипа. И здравейте, това е завършването. Това е къщата на Тонкиса и на Роналдо 7. Чакай, това е от една къвга, където беше последно направена. И тук им е тоалетната, малко необработена. Тук им е едната. Да, а тук другата. Помисли ли са? Да не изглеждат като педофили. И тук е едно басейнче. Което не е... Ама пак е басейнче. И това е нашата къща с Warrior 961. Тук имаше малко лава. Да. Тук са масичките, когато се излизаме навънка. Тук е едно джакузи. И тук това е... Бате, защо не си сложил леглото? Това ми е леглото. О, и това е леглото на Warrior. А моето, аз съм предвидил някой да не се опитва да ме убие, за всеки случай. Ето тук, скришно местенце. Хари Потър, де. Тук е нашата кемевче, неоткрито. Някой да ни види голи. Да, ама стави за кеневче. Малко да пикаем ваната. И да. Малко без цензура. Добре. И това е. Съжалявам, че Роналдо 7 го няма, но на него телефона му падна батерията, иначе и той много участва в къщата, но жалко. И Очаквайте още епизоди, ще има още много такива битки. да, сега напишете на кой най-много ви харесва къщата, нашата или на Тонкиса и на Роналдо 7. Чао!